Здравейте, приятели! Сега предстои да ви разкажа малко повече за потока от позитивната психология. Това е дефиницията за потока, когато сме в състояние на благополучие, когато ние се чувстваме добре, когато ежедневието ни минава бързо. Например, нашите хобита, нашите интереси и не усещаме как минава времето. Всеки един от нас е бил ученик и е ходил на училище, нали така? Спомняте ли си, че имаше часове, в които не усещахме кога бие звънеца, но имаше и часове, когато времето се точеше, точно както е състоянието на застой. Защото, скъпи приятели, ако да кажем, че това е потока, т.е. ние тук се чувстваме добре, от едната страна на потока стои скуката, застоя, а от другата страна на потока стои тревожността, страхът. Когато нас ни е страх, ние се затваряме и не сме в състояние на хармония, баланс и в състояние, в което се чувстваме наистина изпълнени с нашите ресурси. Потокът е термин от позитивната психология и наистина ни помага да ни даде много повече яснота. Правим нашите интереси, действаме нашите хобита, чувстваме се добре. Има ли скука и застой? Какво обичам да правя? Как се чувствам? Какво мога да направя, за да подобря моментното състояние, да се издигна от тук в тук? Съответно, имам тревожност, имам страх, замислям се. Това, от което ме е страх, може ли да ми се случи? Колко от моите страхове в миналото наистина са се случили? Ами ако това се случи, от което ме е страх, кой може да ми помогне? Защото над 90% от нашите страхове не се случват, а ако се случат, има 10%, които може да намерим решение да ни помогнат, някой да ни помогне. Пожелавам да бъдете в състояние на поток. Наистина, както реката се движи, както се влива в морето или в океана, по този начин се движи и потока на живота. Пожелание за вдъхновение и много позитивизъм!